Имаше промяна. Ще видим първо ММА двубоя, който ще бъде между Калин Бикяров и Георги Петров. Двама бойци в тежка категория. Петров на 21 години от Стара Загора, боец на Мариан Димитров, балкански шампион по аматьорски ММА, медалист от европейски световни първенства и национален шампион за юношеските гарнитури. Отлично резюме има. За последно коментирах негова профи битка в неговия роден град Стара Загора. Отново по правилата на професионалния ММА, само че в ринг. Сега да видим клетката как ще се отрази на неговата игра. Той е по-скоро с борчески и граплинг стил. Така че да видим дали стените ще му помогнат. Виждаме Мариан Димитров с него във ъгъла му. Радомир Стоянов, който също е сребърен медалист от национално първенство. С него медалист от свободна борба. Георги Петров. Да чуем сега и представянето на двамата бойци. Готови за битка. Първият двубой в тежка категория тази вечер. Георги Петров и Галин Бекяров. Начало на двубоя. Веднага видяхме поваляне от страна на Георги Петров, притиска съперника си към клетката. Ще бъде много трудно тук Георги Бекяров да приложи задушаваща техника, тъй като главата на съперника от едната страна на тялото, а горната част и краката му от другата страна. Най-вероятно само ще измори ръцете си Георги Бекяров, но виждаме, че използва ситуацията, за да се изправи. Отново захваща задушаваща техника. Използва сега и андърхук, за да отдели Петров от себе си. Хвърля се отново със събаряне в краката Георги Петров. Отново да кажа, че това е битка обикновено в до 93 кг състезава Георги Петров в полутежка категория. За първи път той ще се бие тук в категория тежка, която е до 125 кг в професионалния ММА, така че още в първите минути виждаме физическото надмощие на неговия съперник Галин Бекяров, който изглежда доста по-силен и доста по-едър от Георги Петров. Но да видим дали
Ето сега тук имаше непозволено коляно от страна на Бекяров, тъй като все още беше на земята Георги Петров. Петров се изправя и отново пресира съперника си към клетката. Да видим дали по-големия ми опит в борбата ще му позволи да запали силите си, да ги съхрани, докато пък големите мускули, които изискват по-голям кислород от страна на Георги Бекяров, дали пък няма да го изморят и след тези първоначални борчески размени, да видим умора в него. Сигурен съм обаче, че ако скоро няма движение в тази позиция, ще бъде битката рестартирана в средата, в неутрална позиция, защото в професионалния ММА това, което също е важно, е да има вълнуваща битка за феновете, докато ако двамата бойци седят без голяма, особено голяма активност в клетката. А виждаме сега силни удари с лакти от страна на Бекяров. Добре се защитава и да видим дали Георги Петров сега мушка главата си между краката на съперника, за да се скрие от ударите и успява да го вдигне. Доста физическа сила изисква това от страна Георги Петров, но отново защити тук събарянето Георги Бекяров. Изправя се сега Георги Петров и много добре усети тайминга, в който да пресече, така да се каже, да посрещне връхлитащия го Георги Бекяров и да го повали на земята. Сега ще има опция да се закачи на гърба му. Започва да налага удари Георги Петров. Отново чудесно изправено сега на Георги Бекяров. Виждаме, че той държи клетката. Няма право да държи клетката Бекяров. Дали ще му отнеме точкова? Виждаме, че Воше е доста изморен Бекяров. Още един опит за събарен от страна на Георги Петров. До тук добре се защитава Галин Бекяров. Успях да се изправи веднага след като бе повален на земята. Да видим колко време ще може да продължи да се защитава от неспиращите опити за събаряне от страна 21 годишния Георги Петров. Двамата сега са подкарани да се движат. Ето и сега виждаме удари с колена от страна Георги Петров. Няма никакъв проблем да удреш колене в тялото и краката на съперника, дори той да е с една ръка на земята в професионалния ММА. В някои вериги, дори като One Championship, виждаме, че е позволено да удреш и колена в главата, когато съперника е повален. Сега и двамата използват момента да си починат в тази позиция, но трябва да са активни, иначе ще бъдат разделени отново. Почти целият рунд премина в клинч. Това доста ще измори горната част и на двамата, раменния пояс, ръцете. И със сигурност и двамата ще са доста изморени след този рунд. Виждаме, че вече и гърба на Галин Бекяров е целият наранен от клетката, от дългото време, което прекара в клетката. Сега да видим дали ще успее да възстанови Бекяров. Виждаме, че Георги Петров избира да остава изправен. Неговият треньор Мариан Димитров масажира ръцете му заедно с Радомир Стоянов. Да видим кой ще бъде по-свежия боец във втория рунд. Пусна протектора си за уста Галин Бекяров, но ето, че сега го върна отново пред зъбите си и битката е готова да продължи. Рефер! Битката сега беше паузирана, тъй като имаше все още кофа вътре в клетката. Виждаме сега няколко поедни леви прави.
Хубава атака. Ето и сега Георги Петров повали неговия съперник Галин Бекяров. Да видим сега дали ще успее да се изправи в тази ситуация. Георги Бекяров избира да държи съперника близко към себе си, за да няма възможност за удари с висока амплитуда. Опитва се да налага удари Бекяров, но те попадат в задната част на главата на съперника му, което не е позволено. 21 годишният старозагорец трябва да работи оттам. Виждаме, че се предава. Галин Бекяров се предаде. Галин Бекяров се предаде. Нямам идея защо. Умора, контузия. Нямам идея защо. Много добра подготовка от страна на Георги Петров, макар и в по-висока категория. Виждаме, че двамата сега има закачка между тях. Надявам се приятелските отношения, които се завързват между двама бойци, след като премерят сили в клетката, да са нещо, което ще бъде вярно и за тях. This card showed up at 1 minute and 13 seconds of the second round. You're